Не знам. Аз проблем по тая кола не виждам. Колата не пали. Това не е ли проблем според вас? Значи, свещите трябва да се сменят. Горивен филтър, маслен филтър, въздушен филтър, нови. Съединител, дискови спирачки и акумулатор. Искам това да се смени. Колко ще ми струва? Те са нови, как? Колко ще струва? А това няма връзка. Не ме интересува, колата не пали. Ами така, както ги казвате, са около 500 лева. Добре, кога ще е готова? Края на другата седмица. Не, трябва ми за утре. Ами за утре тогава спешна поръчка и ще ви струва тойно, значи 1500. 1500. Какво правите? Колата не пали. Да видим дали не пали. Казах ли ви, че не пали? Добре, утре идвам да си взимам колата, отивам да платя на касата. Довиждане! Нака? Да. Ще ли, братче, да й сипеш някой кило бензин на тая кола, че резервуара е под нулата? Добре? Плащайте вие, няма проблем.